Аз съм Chocolate Pen и днес ще ви покажа как се прави интро. Първо, аз съм избрал програмата Power Director. Може да направите Screen Master или друго. На Power Director става така. Натискате тук и си избирате как да ви се казва проекта. Аз ще го кръста DreamFK. DreamFC. Чакайте, всъщност ще го кръста подобаващо. Както половината ми са кръстени. Така. Първо си избирате върху какво да проектирате. Мисъл титъл. Аз ще сложа това къде ми допада. Излезнах. Така. След това, какво да сложим? Някаква музичка. Да кажем, тази ми хареса. Ремикс, трап ремикс. Много лесни стават видеята. Даже аз в момента ще обработа клипа си. Естествено няма да е толкова късо интрото. Но ако искате, това беше предишния ми стар проблем. Предишния ми стар проблем е, че не знае как да сложа интрото преди това клипа, но сега разбрах. Първо да се кръстим. Отново кръстихме се. И така. Я да видим какво се получи. Сега, за да можем преди това да слагате си платформата. Мен ма кефи е това синичкото. Да видим как ще седи. Я да видим. Така. Ама чайте го подминим. Такова дали. Зеленко мисля, че ще иде. Обаче е толкова. Малко към ред отива. Така. Перфектно. Да видим. Супер! Сега да сложим клипа. Точно това, който ви казах. Чакайте да видим къде е. Ето ги в мобизена са. Първо. Дрима, че отдавна го чакаме. Дрим лигата. И тук преди него се слага ето това, нещо такова. Ето, я да видим това какво. Да. Обаче клипът не става ли твърде дълъг? Я дайте да видя. Защото до 15 минути мога да качвам. Аз много малко съм играл, бе. Да, апдейтнах байли хора, между другото стана 100 overall, някой гръмва блъмички отвън, ако излезе ще го добия. И това ще е всичко от този клип. Показах ви как се прави. Вижте какво се получи. И така, то смисъл ще е това. 2 клипа са, но аз ще кача и двата. Така че да ме харесва. Абонирайте се. И лайк.